Преминах с лекота през менопаузата благодарение на тази книга. Почти без типичните симптоми, които всяка жена над 40 познава. Умора, подуване, безсънни нощи, килограми, които не помръдват. Причината за всичко това са хормоните, а книгата «Хормонален рестарт 3X» ми помогна най-накрая да ги разбера. Тя е написана на прост и ясен език, сякаш приятелка ти обяснява всичко. Вътре има 28-дневен план, който те води ден по ден, с готови менюта, вкусни рецепти, списъци за пазаруване и малки ритуали, които връщат спокойствието. Всичко е подредено в 3 прости части. Как да разбереш какво се случва с твоите хормони, как да се храниш вкусно и здравословно и как да върнеш хармонията в тялото и ума. Хормони, храна, хармония. Хормонален рестарт 3X не е диета. Това е нов ритъм за твоето ново аз. Път към баланс, увереност и вътрешна сила. Всяка жена над 40 трябва да я прочете.